problemi. Добре, гайдата излиза тежката артилерия на сцената. Един от най-великите поети в България, гайдата. Кажи добър вечер, бе! Добър вечер! Пожелай нещо на пейте, гайдара съм бе, сега пристигам. Малко помогнах за то да кажа много имам. Идвам отдалече и чакайте да седна. Само на Кристия вече е легенда. Черно-бяла лента в HD формат. Просто прашинка от печетна чат. Ставам го на специален доклад. Там с притеснени, този прави рап. Не ми чул за гайдата! Дай да видим дали ще продължаваме с нами. Няма бе, няма бе. Чакай ще продължим бе. Имаме ябълка. Имаме ябълка. Окей, сега ще стянем там. Очакваме да шоу на вижте. Рапът отгледахме аз и той. Където нас сега си искаме парите. Когато облаците плачат, чережите грея. Някакви гори се ми идолоти в нея. Когато си почеят, си женат. Що да правя рими там, където не виреят. Искам и аз да бъда богат от рап. Да си купа диаманти, че върхлата. Да се на материал не познат. Рапът, това не е просто музика на рап. Гербове, емблеми, емблемки. Тъжът ти свива всичко в мен. Искам наново, чувствам се непреходен, прероден и няма лечение. Лайфтайм, заради пенса ми не бе дали съм прайм-тайм. Как се прави, си го знаем, пръстът си не ги драйм. Кервана си върви, и желаем. Прайм, яки песни, ама не ги въртите. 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 Аз на грамофона енда онда майк. Определено по-висок съм от хай. Не се побирам в класацията с 10 най. И винаги прав съм предклекнал полицай. Ти искаш комет, ама няма. Аз съм нова песен, артист, лична драма. Рапери извън строй, извън всяка гама. След като се чуя, падат всички в дълбока яма. И не съдувам хип-хоп, динозавър съм. Рапери се пият, са ми правят кавери. От изречения, оплетени са плевели. На първо, второ, ето ти галерали. И на слушалки, и на тонфолони. Когато ти ще тича моя глас, ще го гони. Раз от кон съм, а ти малко пони. Просто пенси пред всички микрофони. Правим яки песни, ама не ги въртите. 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 Много уважение за абсурд. Продължаваме! За продължавате, За продължавате! Не ми чувам да тяля! Не ми чувам да тяля! Не ми чувам да тяля! Ево, че си тук не ме обучаваш тази вечер! That is the way that I roll. I'm a bad man. What is this? Let me say again. You can try copy like a slave to a trend. Nothing they can say and nothing they can do. It's no problem to me, but it's a problem to you.
Дали е проблема, дали е... Се случва в живота ми, влизаш на мен, да, имаш проблем, да, имаш проблем. И едно случайно не си супермен, значи имаш проблем. Свитака, имаш и проблем, значи с мен. Имаш проблем. Свитака, имаш и проблем, значи с мен. Имаш проблем. Ако не си с мен, значи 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 имаш проблем. Свитака, имаш и проблем, значи с мен. Имаш проблем. Свитака, имаш и проблем, значи с мен. Имаш проблем. Ако не си с мен, значи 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 имаш проблем. Свитака, имаш и проблем, значи с мен. Имаш проблем. Свитака, имаш и проблем, значи с мен. Имаш проблем. Ако не си с мен, значи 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 имаш проблем. Значи имаш. Ако не си с мен, значи имаш. Ако не си с мен, значи имаш. Ако не си с мен, значи имаш проблем, брат. Много уважение за Витака и Гаро, за които ми помогна да само той чува за тия ред! Не ги чува тия ред! Моята пръчка микрофон с моя глас, тази вечер не искам трева, тази вечер не искам черта. Тази вечер ще е както никога до сега, аз дълбоко в твоята глава. Аз искам да, аз искам да, аз искам да, аз искам. Хиляди хора си ходят напред назад. Най-пакъл си доминали, викам рилот. Не, само ендо горещо кръв като цигани. Песен горе са винаги, всички на куп да ги видя. Стига ми, май чекай бита на мига ми. Ендо ready to the all. От сама, не пита как съм. Ако за теб и за другите леко назад съм спотно. Аз ще навакам. Едно, две, два, не е майк чек. Копане мен или лека, съм пръв като Юрий Гагарин бе човек. Ето, идол 30 бек. Обадиха не се от Гинес, рекорд в лирикал фитнес. Поправите мюзик, айдол мюзикал брат, или не бизнес. Айде да седноха малко на компа, бърсъм като Алберто Комба. Върне моята кибер хайпер, лирикал бомба. Умиги! Питвам се просто да бъда Меси, окей, не нося бутилка Хенеси. Не искам да знам богат или беден си и не разбирам за путки и пениси. Тук съм, само кожата сменям си, обратно в ложата сядам. Без обратно по рампа аз падам си. Думи като топки за тени. Наши е долу, приличаш ми много, не дах добрато. И по да swag, и по да... То няма как, и по да фол. Като малък много, искам да мязам на теб. Сега си ми жалък, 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 жалък. Вити! Не ви чул за ми така!
ще изпеем. Следващата песен, която искаме да спеем, не е да певам. Здрасти, да, бъди запасти, окей. Ей, да, знаете. Ама и не знае, сега и тук същото. Опитвам се просто да бъда менеч, а те не нося мотиви менеч. Искам да знам олят или менеч, и не напирам за будки и певици. Лък съм шама кожата с мене си, обратно оба получата сядам си. Като брата бъда падам си, ударям думи като топки за тенис и оу! Знаеш ли какво? Приличаш ми много на дете брато. Има да свак, има да не, то няма как, има да флоу. Като мялят много, искам мязам на теб, а сега си не. Айде ми как! Ти си! Лукни си! Устата влизат в присена, да лук да влизаш в писи. Разписите белия късо те вирали, получаваш триси. В аудиоканала се вираш и са селени от себе си. Брат те приличат на тебе и ти не приличаш на себе си. Това са последно на вас, че не знаеш въобще на коя планета си. Рап ветеран преживял 3 вълни, това ще го скипна тебе си. Само майка ти ви свързва тук и те прави малко полезен. Смисъл, че тъжния край на мазура ми е дебел колко на майка си гледана. Трябва да приличам на някой друг, до всички сме еднакви накрая. Искам да съм си аз, сега и тук, и първо себе си на мен да позная. Куките слушат нов фристайл, лепите с пръстичета ме набра. Хейтерите да си викат ела, скилове спират да викат си хара. Ей, главата ти близкам, водата ти близкам, баща ме здраво и зверят на само не тискам, да съм като тебе не искам. На всеки твой трак се искам, така че не идва да се натрискам. Ти си залимбал, следва да мискам, вишко. Ти не знам чиска, тича си времето в такт с таймера. Аз пак се грайндера. Да си празна, че чумитко не съм и митко пайнера. Дефиниев съм камера, да опата не мога се намера. В интернет си лъпче брат, причинам те изцяло в оператора. Аз съм някакъв питан и ура, път не знам ти с трактора. Много малко хора се разбера, преди да отеба и да се примера. Що? Трябва да приличам на някой друг, до всички сме еднакви накрая. Искам да съм си аз, сега и тук, и първо себе си в мен да позная. Що? Трябва да приличам на някой друг, до всички сме еднакви накрая. Искам да съм си аз, сега и тук, и първо себе си в мен да позная. Продължаваме тогава. Щом толкова много ви харесва, продължаваме. До откат. Вие не сте възрастни хора, но до откат. Да, и половината от вас са възрастни хора, защото съм ги виждал на партията преди 15 години. Да, знам, че много добре знаете кои сте вие. Виждал съм ви в Добрич, виждал съм ви в Варна, виждал съм ви в Търговище, виждал съм ви в Шумен, виждал съм ви навсякъде, Малпакът, Бургас, навсякъде, Шумен, Малпаки. Навсякъде съм ви виждал. Половината ви познавам по физиономии, другата половина по име. Добрич! Де неща, авторитетно ми говори. Бърка, мозъка на Ендо, римата на Митака. Вероятно бързо ми живее, как нещата трябва да стават. Да не се забравят, в главата ми крайно да остава. Много
хората служават качество представят. Римите, когато добре се правят, бавно устаряват. Не одобрявам, когато фактите компетенции предявяват. Нека се правят обаче, аз виждам всички получават. Представям излишната част, идваме всяко реги. Само за да постря, тогава не рапирам. Знаеш, че не спирам римите, да изпирам. Правя най-доброто като мода, моя гибко, по-добър от друга. Аз не чекам собствените рими, айде си покажи ми. Аз съм с пет, а ти с кили. Микрофон е сеждане на място в ръката ти. Абатата на някой друг е съвместимат с словата ти. Курът ми най-добре изглежда в водата ти. Няма да ме видиш на земята в краката ти. Алай, ай, представя ми същата част и за мен във всяко реги. Алай, алай, представя ми същата част. Вместо да ти слушате очите да си легна. Рап материала ти е зле, а колко ли ще жегна. Ако кажа, че дори да е много добре, пак няма да напушим всички. Слушай, не важи материала, какво да слушам избирам, без твоята вода умряла. Като с плочки пробаси моля, без музиката те кеселя. Проти кой, да биде от твой, ще направи демонстрация на сила твой. Мой кой е готов за бой и не надава бой, а подава словесен порой. Бой, камъни ми строен и му трябва за бой, за лирически двубой. Брат, аз казвам моите неща, много чувствам. Ти взимаш и да пробва изкуство. Скръствам аз с моите рага и не съм банален. Али микрофона ставам твърде радикален. Кажи ми как ти се струва, само в пак абсурдните чака и нищо не чува. Залагам ли капани и време се възможен. Не ми е нужно текстовете да са точни. Обичам ги, когато са в носи зареден. Искам да слушам, брат, нямам толкова време. Ползата е оръжие в чужда рап игра и без грам по упражнение мога да те победя. Не искам да очакваш, като ме да безедник, ще те изкарам от играта без посредник. Бъде съм да си ден, няма начин да не успея. На всички водни имитатори ще наделея. Суката ти е рез, те блъска в главата. И се писливам да се пива в земята, брат. За всички MC-та, това не е продукция. Слушай нашата продукция, бе брата. Не съм кипна пирата, това не го. Чуй сега, аз да ми съм богат. Да, и се правя масно добърдо. Или се даваш, не знам, нищо ме ни свързва. Ама ай, стека да го правя. Представя ми същата част и до мен във всяко реги. Представя ми същата част. Ти се преправяш, веднага да се правиш. Веднага да си се стек получаваш. 0-14, аз съм бъде правен. Не принесявам в този стил, не само за мен. Обратен ефект на брат, париш в хора без да си видял проекта. Затова ще бъда директор. Те си верен на играта, вземи го в страта. Знаеш, аз не съм добрата пея. Ганджа, става ми същата част и за мен във всяко реги. Представя ми същата част, представя ми същата част. Аре всички, представя ми същата част. Евато доброто. Много добре да пеете тази песен. Много добре пеете. Аз ти казвам. Представя ми същата част и до мен във всяко реги. Представя ми същата част и до мен във всяко реги. Да сте живи, здрави, честит празник! Да видим дали продължаваме. Да, вероятно продължаваме. Къде се намира гаючета? Гаючета. Я вижте така гаючета. Вземи малко на пулса. Команда съм ти града, сусай, диджейка, айде бита пускай. Искам да ти покажа сега как се прави, сама ти няма е бърза хубава вина.
ти се познай, по-близко през дома си трай. Аз съм в главата, ти ще знам до край. Ако ще не гледаш скрип, ти казвам бай-бай. Или пък не можеш да танцуваш ай-ай. С други дал нас, ама аз съм поширчай. Тях ми е мазура и тя май всеки знае. Аз не съм герой от дефтин сайт, пак. Думите ми свършиха вся още дай. Музиката като прелена ти мозай. Как да почна всичко? Съвсем добра. О, ча, някакъв знак ми бе. Горе до край, лай, Растафарай. Стандарт, трага му пиляма край. От самая ти шутки май. Ако не те кеби назад, представай. Нема просто дай, ама думи дай. Ама удобри, че не от аптека или кравай. Съвсем зум, стомай. Ми така! Главата ти си сила на Facebook. Много сме китата на клона бе батун. Не пред мегафона, реди си ги на ум. Как искам като тебе аз да бъда MC? Как искам като тебе аз да шумам прички? Как искам като тебе аз да взимам хити? Ей, господин какъв? Дима от качач, дай да дръпна бана. Абе много е як той е попец, той е ми той. Дай да си обърна, аз пак искам всички да знаят кой е източен мак. Брат, на дъста, на стена или на влак, откъдето минеш, чуваш нашия трак. Огледай се добре, аз оставил съм ти знак. Аз разбирам, ако ти разбира пак. Аз ви думе влизат в ритъм влак, олимпийски шампиони, пълен контакт. Право време влизам, а ти не грешен так. Ще подстригат и се бориш на контракт. О, ча, някакъв знак ми дай, че имам ли сили да се боря до край. Уай, Растафарай, стандарт, трага му пиляма край. О, ча, някакъв знак ми дай, че имам ли сили да се боря до край. Уай, Растафарай, стандарт, трага му пиляма край. Ръцете ти къде се искам аз да има шум. Бум, рибата ми спира куршум, занимавам повече от всеката амун. Моята рима държи един тон. Откача на влака последния вагон, където влиза в абсолютен синхрон. На ръката продължението се пада микрофон. И да е пореден дълж да разбая. Има ли смисъл да правя това, което правя? Съм спитай и всичкото рута в наклада. Съмнението спочва, да се да остана. Дай ми знак, до кик съм да стигна. О, чарата ще вдигна в молба. Знак, питай, как е продължал съм гъба. Колко си да запомъка да вървя. Остане придете рутимата нашара. Нещата, които хората създават понякога. Знак, питай, видите се спорът си кога се насия. Моля, нека да бъде на мак придава. О, някакъв знак ми дай. Имам ли сили да се боря до край? Лай, Растафарай, стандарт, трага му пиляма край. Някакъв знак ми дай. Имам ли сили да се боря до край? Растафарай, стандарт, трага му пиляма край. Искате да се обавим на Чичо Митко? Еми так, имаш ли някакъв качак? Някакъв качак? Чай да видам, да видим акция. Защото аз само да те питам какво справиш. Не знам да взема да звънна кошка. Като ау, искай чао, добро никъде няма Най-добре се знаеш. се обадим на Чичо Митко. Чичо Митко, Чичо Митко. Да се обадим на Чичо Митко. Чичо Митко, Чичо Митко. Да се обадим на Чичо Митко. Чичо Митко, Чичо Митко. Да се обадим на Чичо Митко. Чичо Митко, Чичо Митко. Приска за команден. Обаче мога и спартала да разтръгна. Ама там, че по-скъпа и от злато. Приска да дам за глава, пред която мигам къпо. Моя пробваме българче на ОА.
вадим. Давай, чаков, вадим. Вече колко брат пак ще началим. Адано, миналия път беше опак. Да се обадиме на Чичо Митко. Чичо Митко, Чичо Митко. Да се обадиме на Чичо Митко. Чичо Митко, Чичо Митко. Да се обадиме на Чичо Митко. Чичо Митко, Чичо Митко. Да се обадиме на Чичо Митко. Чичо Митко, Чичо Митко. Чичо Митко. Чичо Митко. Чичо, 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 Чичо Митко. Чичо Митко. Чичо Митко. Чичо Митко. Митака, не ви чувате Митака? Да ви чуете койдата! А да ви чуете каза! Ей, Митак, Коста! имаш ли някакъв качак? Яста! Ебе, брат, някакъв качак. Дай да видя, ама мати, аз че нямам, не бе, нямам! Аз само да те питам, какво ще правиш? Не знам, ма мога да звънна, какво ще кажеш? Ще кажа, ба, Браво! виж, кай, чао, то до никъде, ама най-добре се знаеш. Да се обадиме на Чичо Митко. Чичо Митко! Чичо Митко! Да се обадиме на Чичо Митко. Чичо Митко! Чичо Митко! Да се обадиме на Чичо Митко. Чичо Митко! Чичо Митко! Да се обадиме на Чичо Митко. Чичо Митко! Чичо Митко! Чичо Митко. Чичо Митко! Чичо, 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 Чичо Митко. Чичо Митко. Чичо Митко. Чичо, Чичо. Чичка, Чичка. Чичка, какво става? Да се обадиме на Чичо Митко! Чичо Митко. Чичо Митко. Да се обадиме на Чичо Митко. Чичо Митко! Чичо Митко! Аллах Керим, Аллах Акбар, живи и здрави, мерси, това беше всичко от нас, ще се видим другата година. Жака, мисля, че не си ми на майтата. Тази жена не се получи.